Влади! Влади! Ей! Кой ти каза ми? Хайде, елай ти, Хайде, Емко, ялко подяло да видиш. мрака ми. Ще ви излезе. Хайде, Емко. Ема. О, по-бърко си бе, не те това. Виж, какво се подел на ръката, има. Хубаво е, Мартинчка, ела да е откъта. Идеши да е откъта. Люшка малко. Ой, опа! Спъна си на тате в крака. Ей, тате! Стига. Влади, стига, мама. Ево сега тук. Да те цунгам. Айде, ставай, тате. Ставай! Ставай! Трябва нека да се отиде да се опре. Влади, явиш кончето къде? Влади, Ема! явиш кончето. Ема! Ема! Хайде, Ела, тате! Къде кончето? Ела, тате! Ела! Ела! Давай! Давай! Браво! Браво, бе, тате! Тате, ела! Ела! Ела, тате! Ела! Ела, тате! Ево да е там да има две. Ема! Ема! Ама ево да е тук май им двама, не се читали. Да, е. Не за какви неща. Към тебе. Тушето бе, колко. Я виж къде е това. Ама то май трябваше от тебе. Абе! Ходещо човече! Ела да съм ти. Деца. Има две да пели това. Еми, ние освен на седми, Това как беше? да бяхме техните на име. Еми, аз ще Ай.